Здравейте отново в YouTube. Здравейте, аз съм Росен, а вие сте с YouTube канала ми Росен вечерски клип. Здравейте, кой най-хубавият телефон ви харесва, може спокойно да робите в интернета и да потърсите ефтиния телефон за вас удоволствие. В другите неща, в другите ще си говорим с Росен технологиите, другия следващия пак или след малко да сме приготвили с много модерен хубав телефон. Аз съм приготвил най-хубавите телефони от света на всичките технологии. Сега си ударете този кабелка. Ако сте пропуснали някакъв с видеоите, може по-предните видеа да сте гледали. Но сега ще приготвяме един хубав телефон, целият живот сте виждали. Аз ви казах предните клипове, ще се приготвяме за X3 телефона, ще тестваме го. Вие сте гледали предния къп за такова за технологиите Nokia Windows, този път сега ще говорим със същия. Ще видим какво е харесването на този телефон и да видим какво бачка. Бачкането на телефона е много добър. Камерата хубава за замъгление, ако сте надалеч. Ако сте наблизко, снимате толкова близко, камерата ще усети недоволствия за вас. Елате да го видите. Здравейте, деска. Тук сме с всичките, какво сте видели по масата. Тук са всичките ми телефони, наредени таблети. Ще пробваме един телефон, няма да пробваме всичките устройства наведнъж. Ще пробваме един телефон, където сте виждали Nokia умния телефон. То се с предицелната сема от Microsoft. Microsoft така пуснаха хубав телефон, но за жалко, че са провалили и няма магазина на работа. Ние няма да пробваме интернет. Ще пробваме целият телефон, какво хубаво свири и какви мощни говорите ще имаме сега. Ще видим по-предните клипове, но сега може да удоволствие ще прави ново видео. Ще пробвам какво фаща радиото сега. Оставям го видео да се преценете. Добре, ще нямаме радиото. Какво фаща? Mücadele gücümüz yüksek ve asla pek etmeyen bir karaktere sahibiz. Bu maçta da taraftarımızın desteğiyle 3 puan. Стим го да видя как работи това радио. Хубаво съм го направил с голяма антена. Вънка антената е много голяма. И затова Карнават няма радио. Никога не фащате, преди може да си направите такова нещо специално за вас. Ако е удобно, фащате по-хубаво на интернета, ама ще имате много сметки. По-хубаво безплатно. И да се предава през поколенията. Разбирам, че младежкото присъствие е голямо на конкурса. Да.
Да, радвам се, имаме представители от Косово, имахме от Плевен, имахме от Пазарджик, имаме Веднага, следващият мод. Беше почти нулев. Към момента е над Дарник радио. 10%. Неизменна част от ежедневието от телефона. Слушалки, аудиобукса, батерато и 6 W зарядно. Аудио, не ми трябва. Дано да сте харесали това дълго видео, не беше дълго, но нека да започваме сега с технологията след малко. Спокойно за вас, може да не сте попъснали предните видеа да гледате, защото не качам много рядко, но качам само когато ви е нужна. Спокойно, в другия епизод на Росен технологията в другия ми канал ще пробваме един хубав мощен компютър Windows 7. Ще ви покажа какво се състои, какъв е бърз, какъв е бавен. Не го познам, само седмицата. Windows 10 и 11 много ми е гадна. Седмицата, хората казаха, че седмицата беше най-хубавата. Известна, всичките обикнали, но жалко, че вече седмицата няма, но вече стана историята. Ако някой има седмицата, идете да смените компютъра, ако се развери, смените го, купите пак същия модел с седмицата. Айде, доскоро, това беше видеото. Чакай! Не говорим за сега на технологиите на Росен вечерски клипове или Росен Димитров, всякакви клипове там, сега може да сме в неговия канал, моя канал. Този телефон е много модерен. Спокойно, ще го пробваме след малко. Останете в канала ми, ударете камбанката. Спокойно, може да не качам редовно, защото нямам какво да кача. Не мога да ви покажа всичко. Това ще стои за по-прените ми канали. Камбанката, четнете го и по-бързайте. Времето так и ще изтече, защото вече нямам повече да качам, защото той никой не харесва. Но ако искате още канали, клипове, побързвайте, времето изтечва. Айде, остава на вас да се причинете. За скоро, приятели, нови срещи. Няма да пиша как се казва, само ще кача едно видео, защото така ти... Просто ви казвам съобщения. Да не пиша отгоре как се казва клипа, така да ще губя времето. Аз не качам направо, пише какво трябва да съде и такова. Айде, за скоро. Хоп, ще се видим и сега ще пробвам Windows Nokia, да видим какъв е сега. Довиждане, хора, goodbye и what's cuts на видео. Сигурно абонете за канала на това видео. So 5 minutes, имате само 5 минути и unclock и stick. Времето изтичва в часовника, така не ме побързвайте.